Тази неделя продължава с темата Украйна през погледа на Калоян Икономов, заместник-председател на парламентарната група на Продължаваме промяната и част от българската делегация в Киев. Делегацията, която видяя с очите си и преживя и ракетен обстрел за впечатленията и преживяването на войната и какво следва от тук нататък пред коалицията, започва разговор с Калоян Икономов. Здравейте! Здравейте! Бяхте в Украйна, какво видяхте? Видяхме една война, открита война, един ужасна война. Разрушения, унищожена гражданска инфраструктура, бензиностанции, търговски обекти. Просто война във всеки смисъл на думата. Вашия колега Станислав Балванов вчера разказа пред Жени Марчева, че на 200 метра от българската делегация се взривила ракета. Това пред погледите ви ли се случи? Всъщност ние тогава подхождахме с автомобилите към ЖП гарата, когато се случи това, аз видях всъщност кълбо от дим, което се издигна над една сграда, близко стояща. Дали е било 200 метра, 300, 500, това всъщност не знам дали има такова съществено значение. Министър Заков тогава каза, чули пукота, а казах не понеже бягах в колата. Но след това веднага се усети мириса на барут и оплахата дори в украинските части, които ни ескортираха, беше видима. Те се чуриха, после разбрах дали да ни ескортират някъде, дали да ни скрият някой подземно бомбоубежище или да ни качат на влака. И всъщност влака потегли с огасени лампи, пуснати штори и имаше си, наистина си имаше така сериозен елемент на заплаха, на реална опасност. А вие всички бяхте ли с защитни облекла, бронежилетки? Видяхме охраната от НСО, която беше по този начин защитена, а вие хората в делегацията? Повечето време бяхме с такива жилетки, да. На всички раздаваха такива жилетки. Дори по време на пътуването от Полша, която влезнахме в Украйна с влака, пътуването беше около 10 часа, бяхме през цялото време с жилетки. Вие сте ни предоставили и кадри, които може да видим от Киев. Кои са най-тежките гледки в града? Гледки, какво да ви кажа? В смисъл, руини на блок, съборен от ракета. Всъщност, министър Заков, аз имах това удоволствие да може да ми обяснява кое е, как, нали, как са пораженията, от какво са, от ракета, от танк, така нататък. Съборен блок и в руините виждаш детски играчки заровени или детски книжки. Тежки сцени. При блока, в блока пък, който беше взривен, докато вие бяхте там, има жертви и сред тях. Има жертва, нали, да, разбира журналистка от Свободна Европа. Нали, ранени и журналисти. Нали, всички трябва да разберат, че това се случва в столицата на суверена държава. Нали, жената, каквото и да прави в момента тази журналистка, може би е гледала телевизия или някакви обичайни домакински неща. И влиза ракета и я убива. Нали, това е просто извън всяко човешко разбиране. Миналата седмица вие се открихте с реплика в интервю по нова. Всеки българин носи Русия в сърцето си. Какво се случи в сърцето ви, докато гледахте какво е направила Русия в Украйна? Вижте, аз трябва да е ясно, че на мене моята съпруга е украинка. Децата за моите деца е украински роден език. Аз имам две момиченца на 10 и на 12 години. И всъщност аз жена ми не съм я виждал от 2 месеца, откакто се случи това, защото тя постоянно в бежански центрове и помага на хора в нужда. Наистина това е, какво да кажа, това в сърцето, това е трагедия. Човешка трагедия, в която аз в Киев съм хорил десетки пъти. Това не е този град, който аз познавам. Това е град, който е притихнал, тъжен. Хората, аз направим впечатление, те се опитат да водят нормален живот. Видях хора, които, нали, правят крос сутрешен. Нали, но трафика беше сигурно 20% от това, което съм свикнал да виждам. А какво се случи с Русия във вашето сърце? Това, което аз тогава имах пред, беше много, много ясно. Това всъщност беше първа част от починено изречение, което тогава използвах, че въпреки симпатията на голяма част от българите към руския народ, трябва да правим ясна разделителна линия между народ и военна политика на президента Путин спрямо суверенна държава, което ние не одобряваме. Аз тогава абсолютно категорично заявих, че всъщност аз бях един от първите от нашето ръководство, което заявих категорично позиция, че аз ще гласувам за даването на помощ на Украйна във всеки вид. Даването на помощ за Украйна във всеки вид. Кажете ни, нека да извървим стъпките, които предстоят пред Народното събрание и правителството през следващата седмица. На 4 май извънредно заседание, три варианта на решение. Два от тях включват
предоставянето на военна помощ, а тази на продължаваме промяната варианта на решение говори за техническа помощ за защитни цели. Това беше според коалиционната договорка към този момент, когато аз също съм вносител на тази, на това предложение. Какво ще гласувате? Ние ще направим редакция там, където ще поясним, че това също касае и военна помощ. Какво ще включва тази военна помощ? Целта на нашата визита в попокана на президента Зеленски беше именно това да видим от него от първа ръка какво те имат нужда да им помогнем. И какво е по силите на България да помогне. Тези точки те бяха изброени в декларацията на президента Зеленски и на премиера господин Петков. Тоест, България ще ремонтира военна техника на Украйна, така ли? Това е една от точките. Какво друго? Има реекспорт по-точно на украинско зърно и слънчоглед от порт Варна. Господин Икономов, ние ги чухме всички тези неща, но спорният момент във вашата коалиция е свързан с предоставянето на военна помощ. Затова ви питам, как ще подпомогнем ние, украинския народ, с така военно-техническа помощ? Какво ще включва? Ще включва това, което е по силите, това, което произвежда българския военно-промишлен комплекс. Това е нашата идея. И всъщност ние в коалицията, ние включително и два от нашите коалиционни партньори, ние сме твърдо за такава подкрепа. Тоест ще бъде предоставено боеприпаси и въоръжение на Украйна? Какво точно ще бъде предоставено, това е решение на Министерски съвет. Това, което ще влезне в парламента, в Народното събрание, ще бъде гласуване за даване на мандат на правителството за такова решение, за вземане на такова решение. Тоест, вие няма да задължите Министерския съвет, ще ги оставите те да вземат решението, какво и как. Разбира се. Това е така е формулиран просто процеса на... И Министерския съвет ще трябва да измисли как да остави госпожа Нинова в коалицията, въпреки нейното категорично заявление, че ако отиде българско въоръжение в Украйна, ще напуснат. Вижте, аз не смятам, моето лично мнение е, че аз не смятам, че госпожа Нинова ще реши да напусне коалиция, защото нещата, които свързват участниците в тази коалиция, са много повече от тези, които ги разделят. Само, че това беше посочено като червена линия, която ако бъде прекрачена, край. Имаше там разни условности от нейна страна. Така че аз смятам, че ще се намери вариант, който да удовлетвори всички участници в коалицията. Моля ви за почтен отговор пред обществото. Стига ли българско производство на оръжие, на боеприпаси до Украйна сега? Това, което съм казвал и друг път, е, че се изнася оръжие от България, както се прави от десетилетия, продукция на български военни заводи и тя стига до втори страни. Къде отива? Кои са трети страни, които получават това въоръжение? Това не е функция на нас да отследяваме. Вие сте члени на комисията, която контролира службите ни за сигурност. Наивно би било да ви повярваме, че нашите служби не се интересуват от пътя на оръжието. Вижте, тази комисия, тя има контролен характер, но тя не регулира тяхната ежедневна дейност и това какви разработки правят и каква информация получават. Бихте ли поискали изслушване на службите с отговор на този въпрос, който се оказва ключов в дискусията в обществото? Аз мога да предложа нещо да влезе в дневния ред на комисията и то трябва да се гласува по съответния начин. Да. Ще предложите ли? Мога да предложа, да. Добре. Благодаря ви, господин Икономов, за този разговор. Вижте с кого продължава темата в студиото ни.